До сега в проект Нова къща. В миналия епизод видяхте изидария на първия етаж, подготовка на кофража за втория етаж, поръчка на материали като тухли, греди, дъски, плоскости и арматура. Както така, най-големият проблем с планирането на стълбите. И както винаги в края на събраната сума до сега. В този епизод ви очаква ново разпределение на втория етаж само за няколко минути, армиране на плочата и бетониране. В края на краищата колко ми костваше това. Здравейте, хора. Така правим покрива. Рано сутрин ме събудиха на този ден. Ставай, че майсторите искат новото разпределение. Ето, че бетонът за плочата дойде. Разказах ви в миналия епизод проблема с стълбите. Паснаха както трябва и трябваше за един ден да измислим нещо ново. Ето как трябваше да изглежда втория етаж. Стаи и в края на коридора двете бани. Едната обща и едната за спалнята, за да се прекарват ВиК тръбите лесно. След като видях, че не пасва, направих няколко нови чертежа, оговорихме се, но все още не ми харесваше. Но рано сутринта за няколко минутки се разбрахме и ето новото разпределение. Майсторите продължиха с арматурата и след няколко часа се поръча бетонът.
нека да си говорим за сумата на събрана до сега и изхарчената сума. На събраната сума от миналия видеоклип е 23 500 лева. Като в този видеоклип следователно използвахме само бетона. Като за почта се използва 29 кубика бетон, като по 145 лева плюс помпа и транспорт и така нататък общо излиза 4500 лева. От миналия видеоклип 23 500 и 4500, значи имаме общо 28 000 лева на събрана до сега. Значи сега вече долу-горе знаете долу-горе колко излиза една плоча, в смисъл с арматура и бетон. Не слагам абсолютно дъски и така нататък, не ги смятам, а като арматура и бетон. Тази плоча е около 100 квадрата, ако не се лъжа, трябва да проверя, но долу-горе 100 квадрата е. Значи имаме 4500 за бетона и 3500 за арматурата. Общо имаме 8000 лева за арматура и бетон за около 100 квадрата плоча. Та, ако е било интересно, не забравяйте да харесате, да коментирате и да шернете този видеоклип. Благодаря и до чуване!